Членовете на Обществения съвет при областна управа Русе се обръщат към заместник министъра на околната среда и водите Дин Онбаши, за да поискат актуална информация за хода и насоките на преговорите, както и условията за финансиране на проекти по ОПОС за периода 2014-2020 година. Те се вълнуват дали е възможно да възникнат проблеми, които да затруднят финансирането и самофинансирането на проекта за канализация на кварталите Средна Кула и Долапите. От инициативния комитет настояват да бъдат разгласени действията, които областната управа трябва да предприеме, за да кандидатства своевременно по новите условия за обезпечаването на проекта. Хората очакват аргументирано обяснение на причините, довели до спирането на изграждането на канализацията. Целта на отвореното писмо е да бъде упражнен граждански контрол, за да имат жителите на двата квартала реални шансове да се здобият с дългоочакваната канализация. Те не случайно протестираха преди повече от месец, защото очакват реализирането на този проект от десетилетия.